боледуващи от астма да открие днешното събитие – Световен ден на спирометрията. Давам думата на доктор Дариткова, председател на парламентарна здравна комисия. Уважаеми жители и гости на град Пловдив, скъпи мои съграждани от Смолян, щастлива съм, че днес заедно всички може да отбележим Деня на спирометрията. Това е едно изследване, което не за всички е понятно, точно за това искаме да го популяризираме, защото то е метод за изследване на функцията на белия дроб. То е едно профилактично и диагностично мероприятие, което е важно, защото всеки трябва да се грижи за собственото си здраве. Ние, политиците, трябва да се грижим за здравето на нацията и смятам, че направихме една сериозна стъпка напред, когато въведохме забрана за пушене в закритите обществени помещения и някои открити места, защото това осигурява една категорично по-здравословна среда и никакви икономически съображения не могат да бъдат по-силни от идеята за инвестиция в здраве на нацията. Тук пред вас са тези гайдари, които показват, че наистина е много важно белият ти дроб да функционира добре, за да може да свириш и не само да свириш, но и да се наслаждаваш на живота. Вярвам, че всички ние ще се обединим около идеята, че всеки може за собственото си здраве да прави това, което ще му позволи да живее дълго, щастливо, в добра кондиция. Насладете се на гайдарите, проверете функцията на белия си дроб и едно щастливо лято пожелавам на всички! Сега бих искала да дам думата на заместник-кмета по здравеопазване Пловдив. Уважаема госпожо Дариткова, уважаеми гости, дами и господа, особено ми е приятно от името на община Пловдив и лично от свое име да приветствам организаторите, които успяха да направят това прекрасно мероприятие, Световния ден на спирометрията в Пловдив. Наистина профилактиката е изключително важно нещо. Затова призовавам всеки гражданин, даже и гостите на Пловдив, да отделят поне 10 минути от ценното си време и да проверят своите бели дробове. Пожелавам успех на мероприятието, на добър час. Благодаря. Давам думата на доцент Ходжев, член на управителния съвет на Българското дружество по белодробни болести. Уважаема госпожа Дариткова, доктор Дариткова, уважаеми гости, белодробните болести са номер 1 по болестност и на номер 3 по смъртност сред социално значимите заболявания. По света от ХОП боледуват над 200 милиона, а от астма над 300 милиона души. За последните 30 години смъртността от ХОП се е увеличила двукратно. Белодробният карцином е също водеща причина онкологична за смърт в страната. Така че всички ние общо като общество трябва да си дадем много ясна гледна точка за значимостта и социалната значимост на белодробните болести.
един метод, с който те могат да бъдат диагностицирани в една ранна фаза на заболяването, когато ние може да се намесим адекватно, и спирометрията. Спирометрията е един уред, с който вие може да измерите белодробната си функция. Изследването става за около 10 минути, няма обождане, много бързо и елегантно изследване. Всеки един от хората, от обществото трябва да знае функцията на своите бели дробове, както знае колко му е кръвното налягане, кръвната захар или пък холестерол. Така че ви призовавам всички да си проверите функцията. Още веднъж анонсирам днешното събитие, което се провежда в 8 града в България. Организира се от Българското дружество по белодробни болести с съдействието на пациентски организации. Проверете вашата белодробна функция, ще станете част от едно събитие, което днес се провежда в 160 страни по света. Докато с спирометрията ние можем рано да диагностицираме проблема, искам да обърна внимание на всички, че, например, хроничната обструктивна белодробна болест е предотвратимо заболяване. Тоест, ако вие не пушите, няма да развиете заболяване. Така че е много важно всички ние да разберем важността на закона за забрана на тютюнопушенето на закрити места. Това е важно за цялото общество. На практика никакви икономически проблеми не могат да обуславят така нееднозначното приемане на този закон. По тази логика ние като лекари, когато няма тютюнопушене, няма да има заболяване, няма да има клинични пътеки. Тоест, ако говорим за финансов интерес, ние нямаме интерес от забраната на тютюнопушенето, но като хора, които всеки ден се срещаме с страданията на болните хора, не искаме да им помогнем. Така че още веднъж ви призовавам, проверете си функцията на белите дробове и спрете цигарите. А сега бих ви призовала всички заедно да извървиме пътя до 7-то депе, където в градинката до Римския стадион ще се проведат безплатните спирометрии.